Здравейте, това е интервюто на Спортал БГ. Аз съм Милен Пейчев, а с мен в студиото е бившата спринтьорка Инна Евтимова. Подготвили сме ви една много интересна тема. Сигурен съм, че ще е полезна за много от вас, най-вече професионалните спортисти, които в един момент се налага да спрете по една или друга причина със спорта и започвате да се питате, а сега на къде? Затова това ще е основната тема на разговор сега с Инна Евтимова. Здравей, добре дошла при нас. Винаги ми е приятно, когато комуникирам с теб. Надявам се, че ти се чувстваш добре. Здравей, на мен също винаги ми е приятно и ти благодаря за поканата. Както казах преди малко, една от най-добрите спринтьорки на България, участничка си на две олимпийски игри, редица медали от балкански, европейски първенства, на много световни първенства си участвала, но за това ще те върна след малко. Първо да поговорим по тази тема, която анонсирах в началото. От известно време посещаваш един курс, ако мога така да го нарека, който се казва «Живот след спорта». Дай малко подробности по тази тема, след което ще те попитам и няколко неща с конкретика. Да, точно така. Казва се «Живот след спорта». Един много приятен курс, за който съвсем случайно научих, тъй като започнах да се робя в мрежата за нещо подобно. Тъй като аз самата почувствах нужда, че имам нужда да продължа моят живот, моят път след спорта, тъй като вече не се занимавам професионално и търсих методи и начини, с които да се случат тези неща. И така попаднах на тази програма, в която участвам от съвсем скоро, от началото на октомври месец. От началото на октомври, това означава, че вече си имала няколко посещения. Разкажи ни с конкретика, с какви хора комуникираш там, има ли други популярни бивши спортисти като теб, които посещават курса? Да, има. Много е интересно, защото са събрани хора от най-различни сфери, както има професионални спортисти като мен, има лектори от НСА, преподаватели от НСА, спортисти в други различни спортове, футбол, баскетбол. Може би не всички на много високо ниво, както си била ти. Да, не всички. Няма някаква категория, да, която да трябва да изпълниш, нали, за да се запишеш за този курс. Има хора от Олимпийските игри в Париж. Християн, веднага мога да кажа, параолимпиец, много известен в леката атлетика. Той е един от атлетите. Също така има гребец, който е участвал и той на Олимпийските игри в Париж, така че е събрана една група от много цветни хора. Говорили ли сте си помежду и какво ви кара да посещавате този курс и с какво ви помага той? Честно казано, все още не сме имали възможността лично да си говорим един с друг. Всичко се случва само в рамките на срещите. И за сега лекциите са оформени така, че всяка една има конкретна тема, върху която ние разискваме най-различни казуси и съответно кой каква идея има, дали ще е бизнес, създаване на клуб или нещо друго свързано с спорта, което иска да изгради. И целта на този курс е да ни помогнат с най-различни методи и начини, с които да реализираме мечтите си. Понеже каза бизнес, тук се сещам преди време, колежката Рая беше направила един много хубав материал с теб, тип стори, в който ти, освен за спорта, основно обръщаш внимание на един твой талант, а именно да правиш неща на ръка. Сега, ясно е, че за мен, нали, разбира се, е ясно, но не знам за повечето хора дали е ясна причината за това да спреш със спорта. Тя е много хубава. Ти стана майка преди малко повече от година и това е основната причина, но остави ли зад себе си този вид хоби, което... Не съм го оставила. Това винаги ще бъде част от мен, изкуството по един или по друг начин. Честно казвам, наистина нямам време в момента за всякакъв вид хобита. Единственото ми свободно време, което имам, гледам да го оползотворя с знания и, както вече споменах, курсове за някаква реализация. Това хоби може да се превърне обаче в бизнес. Мислила ли си в подобна насока? Рисуваш много добре. Разбира се, че може, но все още не съм мислила, честно казано, в подобна насока. В разговор с теб извън ефир ти ми беше споменала, че гледайки напред, търсиш нещо различно от спорта, обаче не искаш да си треньорка по лека атлетика. Защо? Да, ами, честно казано, на този етап не се виждам в тази роля. Може би в някакъв по-следващ етап може и това да ми хрумне. Но може би все още имам някакви други амбиции. Интересна ми е спортната журналистика. Ми заповядай тук при нас. Защо да не станем колеги? Защо да не станем колеги, да. Етап и момент. Ще се радвам, разбира се. Така че гледам в момента да науча възможно най-много. Със сигурност ще е много приятно, ако решиш, защото и тази професия може да ти даде много на теб самата, както и ти на нея. От
погледа на един човек, който много добре знае какво изживяват атлетите, а и не само атлетите, всички спортисти, така че имаш официална покана, ако решиш, можеш да дойдеш на стажа в Спортал. Много благодаря, ще се възползвам. Връщайки те към този курс, кои са основните неща, които ви говорят в тези лекции? Предполагам, че всичко първоначално е насочено много на психологическа основа. Точно така. Даже първата ни лекция беше изцяло на психологическа основа за това през какви емоции преминава всеки един спортист след отказването от професионална спортната кариера, да, след приключването и без значение дали са били професионални спортисти или не. Нали, това си беше основна тема в първата лекция, в която 3 часа имахме професионален психолог, който се занимава изцяло с спортисти, отбори и всякакви организации на спортна тематика и разисквахме едни много така наболели теми и ми беше изключително полезно. Ти самата беше ли изпаднала в нещо като дупка след края на спорта? Прие ли го по-тежко? Ами, чак дупка не бих казала, но със сигурност не ми беше лесно. Не ми беше лесно, защото аз съм близо 15 години, може и повече, в професионалния спорт. И само да кажа, че през тези 15-тина години винаги на най-високото ниво. Точно така. Това за мен беше начин на живот и дори аз не знам какво е да имаш нормален начин на живот и да имаш нормална работа, като повечето хора. Така че да смениш живота си буквално на 360 градуса хич не е лесно и изисква време за приемане на тази мисъл и адаптация съответно към новия начин на живот. Както казах и преди малко, твоята дъщеричка е на малко над годинка, така че ти имаш поне една година още пред себе си, преди да решиш какво да правиш, ако си изпълниш до край майчинството. Не знам, предполагам, че това е твоята амбиция. Да, на този етап смятам да си я гледам още. Наистина са прекрасни тези моменти и не мисля, че има нещо по-важно от това да бъдеш с детето си точно в тези 2 годинки. И не само. Как те промени твоето дете като личност? Ами, не знам, имам чувство, че станах още по-отговорна. Не, че преди не съм била, нали, но в този етап от живота ми буквално всичко се върти около нея и аз гледам да съм и пример, и приятел, и да й помагам във всичко, което, нали, тя не се справя и да я уча въобще на всяко едно нещо. Така е, със сигурност много отговорна е тази роля, може би по-отговорна дори от предишната ти. Със сигурност е по-отговорна, със сигурност. Ти трябва да възпиташ този малък човек да стане един добър човек. Значи, още горе-долу година, година и малко и след това вече трябва да направиш сериозна крачка към това. И след това скачам. И след това скачаш, започваш, както каза ти, като другите хора, с някакъв вид график. Да, да. Работа, почивни дни, събота и неделя, евентуално, защото ако си спортен журналист, събота и неделя трябва да забравиш за почивките. Тогава се работи. Да, общо взето тогава се работи. Ами смятам, че съм адаптивна личност и мисля, че ще се справя с каквото и да било. Просто е да знаеш какво искаш. Какво ти липсва обаче най-много от професионалната ти кариера? Няма как да не поговорим в тази тема. Със сигурност ми липсва адреналина. Адреналина от състезанията и всичките тези срещи с най-различни хора от цял свят и пътуванията, разбира се. Спортът ти дава една уникална възможност да видиш буквално целия свят. Продължаваш ли да комуникираш с твои бивши съотборнички, сапернички? Да, сещам се за Ивет няколко, на първо място. Имам няколко приятелки, с които се чуваме. Някои от тях също са майки, така че си обменяме опити вече в майчинството. Ивет е пример за това също. Да, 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 така е, определено. Определено. Каква е разликата в месеците, бих казал, между вашите дечица? Ами малко повече от половин година. Половин година. Да. Какво обменяте като опит? Като едни съотборнички, рамо до рамо в щафетата, сега съотборнички, обаче в майчинството. Ами, като цяло майчински съвети на този етап. Коя от двете се справя по-добре, имаш ли представа? Ами, няма как. Или това няма как да се правят такива сравнения? Няма как да се правят такива сравнения. Смятам, че всяка майка се представя много добре и се справя със своето дете и едва ли има някой, който по-добре би се справил със собственото си дете от собствената му майка. Точно така. А пък и всяка майка си мисли, че е най-добрата майка, така или иначе. Ами да, не знам колко сме добри, но важното е детето ни да се чувства щастливо и да расте в среда изпълнена с любов. Връщайки се назад в годините, нали, адреналин е нещо, което ти липсва най-много, но кой турнир е останал най-сериозно в съзнанието ти? Независимо дали е бил шампионски или по някаква друга причина. Турнир...
Честно казвам, трудно да ги селектирам и да кажа един единствен. Имам много хубави спомени от много състезания. Може би като най-силна емоция и най-наскоро, нали, в кариерата ми беше Олимпиадата в Токио, въпреки че тя се проведе без публика и наистина нямаше този блясък, който обикновено сме забави, виждали. И се забави, и ти се си забави, ми споделяла, да, че да. Това ти е повлияло и на формата най-вече. Със сигурност повлия, защото подготовката беше 5 години, не 4, а да не говорим колко беше трудно през тази година и да се тренира. И че бяхме ограничени говорим доста. Говорим за COVID периода. Точно така. Бяхме ограничени доста в тренировките, провеждането му и всичките контакти с хора, които са ни нужни, за да бъдем на високо ниво. Ти тогава успя ли да се опазиш от болестта? Не. Не успях, честно казано. Разболях се точно преди много важен лагер, който пропуснах. Моят отбор замина без мен, аз останах вкъщи, лекувах се, след което почнах да тренирам сама, докато вече имам отрицателен тест и след това се върнах обратно към тренировъчния процес. Можеш ли да потвърдиш като участник на Олимпийски игри, това ли наистина е най-големия връх за един спортист като усещане? Ясно е, че всички най-добри са събрани точно на Олимпийските игри. Абсолютно да. Даже не бих си замислила. Абсолютно да. Наистина всички най-добри са там, всички сте по едно и също време. Цари една уникална атмосфера, всички са приятели, без значение дали ти ще вземеш участие само в сериите или си Юсейн Болт. Двамата се возите в един автобус, говорите си. Аз сега се сещам веднага, че имах възможността да проведа такъв разговор с Юсейн Болт. Какво 2008 година. Какво разменихте като реплики? Спомням си, че той точно беше спечелил 100 метра, вече беше олимпийски шампион. Возихме се в рейсчето, той седна до мен. Аз така в първи момент малко се смутих, тогава още бях малка, дали бях на 19 или на 20 години, нещо такова. И си казах, вау, Юсейн Болт седи до мен в автобуса. И след някакво време успях да събера кураж и да му кажа, много ти се възхищавам, аз също съм спринтьорка, пожелавам ти да спечелиш и титулата и на 200 метра. И той така много топло и радушно ми отговори, нали, много ти благодаря, надявам се и аз да спечеля. И съответно това се случи, стана шампион и на 200 метра. Супер, наистина той беше невероятен спортист, но и той имаше много проблеми след това, лутайки се да реши с какво да продължи да се занимава и даже не знам дали в крайна сметка предприял нещо конкретно. Просто славата го отласка напред все още. Да, все още разчита на договори и да. Реклами, от които печели. Така е, със сигурност. Ти какво искаш да кажеш на спортистите, които са в твоята ситуация или са на прага на това важно решение? Ами, бих им казала, че е хубаво да имат някаква изградена визия за това с какво искат да се занимават след спорта, за да не изпадат после в една такава ситуация на чудене. Дали ще правят семейство. Но може би не е чак толкова лесно друго. Решение, въпреки всичко. Със сигурност не е лесно решение, но ти трябва да си подготвен, че в един момент това ще се случи. И ти беше ли готова за себе си? Хубавото е, че аз сама сложих този край. Нали? Не ми се наложи поради някаква контузия да прекратя кариерата си или някаква друга причина, така че мога да съм благодарна и да бъда доволна, че се случи по този начин. Тъй като много мои колеги не успяха да сбъднат мечтите си и целите си поради травми или други причини. Така че смея да твърдя, че за себе си имах късмет, че сама реших съдбата си. Колко още остава от този курс? До кога е? До края на годината. А след това? Има ли следващ етап от него или трябва? Няма следващ етап. След това, на края на курса, всеки трябва да вече да е изградил някаква идея и концепция за това, което иска да прави и съответно през всичките етапи вече да имаме ясните стъпки как това се случи. Ти близо ли си до твоята финална концепция, твоето финално решение? Ами на момента градиме идеята заедно всички, така че интересни са идеите на другите хора, което също е обогатяващо. Поканата за спорта ОБГ е в сила, да знаеш. Ако искаш да станеш спортен журналист. Да, разбира се. Приех я вече официално, добре. Така че... Значи ще очакваме да стаж. Ще се радвам. Много ти благодаря за това участие. Със сигурност си била полезна на много от нашите зрители, най-вече тези, които се колебаят дали да приключат със спорта, като приключат какво следва, защото наистина не случайно и психолози работят с вас. Точно така. Психолог е един много важен човек в екипа на един професионален спортист или отбор.
Така че наистина е полезно и аз лично я препоръчвам. Нали, това не е никаква реклама, просто го казвам от опит, че когато потърсих в мрежата нещо, което така ще ми даде увереност на мен самата, свързано с спорта, това беше нещо, което излезе и го чух и така и от познати, които вече са минали. Това е второ издание на тази ако програма. Ако някой реши сега да се запише, късно ли е вече? Трябва късно ли да чака следващото издание? Късно е. Да, един път в годината е. За следващата година, която иска да го има в предвид. Добре, много ти благодаря за тези благодаря, думи. Надявам се, че се чувства добре, а пък ще искам палци да станем и колеги в данния. Ще се радвам да стане. Това беше интервюто на Спортал БГ с бившата спринтьорка Инна Евтимова, която сега се чуди как да продължи нейното бъдеще, защото е ясно, че то няма да е свързано с професионалния спорт. За сега отказва и да е треньор по лека атлетика, но пък самата тя каза, бъдещето е неясно, нищо не се знае, в даден етап може да промени решението си. Ще следим и ние нейните изяви.